буквално графици на двамата. Всеки ден някакви снимки, реклами, срещи, което се много българствен, честно казано, че има какво да правим, защото ти знаеш, че има много хора, които графика им е празен. Да. И ние сме се молили преди няколко години за това нещо да се случи. Отиваме в Бургас. Наголо никой не познаваме. Нямаме идея с какви хора ще снимаме тук за този ресторант. В крайна сметка обикаляме, намираме 5 момичета, с които ще снимаме. 6 момичета. Написани брутални сценарии. Така че просто ние сме от тия хора, които където да ни поставят в каквато ситуация ще се оправим. Ако не можеш да взимаш бързи решения хладнокръвно, под стрес, ще се провалиш 100%. Пушваме кафенцето, докато чакаме да ни одобрят банката за камерата. Так, покажи малко. Винаги аз съм главния актьор в тия влогове, не знам защо така се случва. Това реално влога е мой, направо кръсти на моя. С моя снимка. Нищо, купихме техника за 5000 лева, камери, една камера, софтбокс и стойки. И сега чакаме да ни одобрят. Чакаме да разберат дали въобще ще ни одобрят като цяло. И сме във филма, просто вече с 5 кредита. Ти бе му най-добър приятел. Да, трябва да стане злата декларация. Ти бе да ни пуснат едно такова златната лунче за редовен посетител там. Това е. Сега, да. Ма това е, ние сме шибани ристейкърс. Пием кафенце, докато чакаме да ни одобрят. И ще ви вкараме кадри директно, като отиваме да вземем камерата и да ви кажем как е минало и така. Вече сме в офиса, накупихме нещата. Тук в момента ги разпаковаме, отваряме ги и сглобяваме окото. Сглобява софтбокса. Това е на инженер. Аз правям камерката. Може стойки за камерите. Ще видите цяло какво сме накупили в другите кадри и така. Какво става, приятели? Пробка? Какво правим, бата? Отиваме за Бургас, тъй като отиваме да снимаме за нов клиент. И така са, отправихме багажа, отварихме колата и потегнаме. И с какво отиваме? След отзвър. На Роби новата количка. Много добре, много добре. Какво ще видите в този влог? Общо взето отиваме за 2-3 дена в Бургас, тъй като имаме нов клиент към дигиталната ни агенция. Имаме ресторант, който ще снимаме. Ще му снимаме реклами. И е нещо, което е интересно, защото това ни е първия клиент, който е от Бургас. Не сме имали клиент от Бургас за сега. Всъщност имали сме, но не е бил физически обект. И сега отиваме с Роби и ще снимаме 3 дена. Ще стане брутално. Ще видите кадри зад колисите и ще се видим направо в Бургас. Или всъщност мога да фанаме някакви кадри от магистралата. Ще видим. Така, в Бургас сме, вече се настанихме. Котото бачкоти, оправя някакви работи за вебинарите, които подготвя. Аз тук съм си изкарал компютъра да свършим малко работи. Аз че допри малко лежах като полужек. Свършим малко работа, ще пием някой друг кафенце и ще ходим да седим с клиента, за да обсъдим видеята и някакви други неща. Постоянен поток, защото това е много важно. Защото реално как работят нещата. Човек, като види клип в социалните мрежи, не идва директно, но примерно вече е видял и запомнил името. И примерно минава по улицата и е гладен и вижда, че му е познато нещо. И влиза вътре. И хората вече го разпознават. И примерно вече се сеща, гладен съм, къде да ходя да хапна, и там е вкусно, бил съм, тази ще отидеш. Или съм го виждал в TikTok. И така... Така, срещата мина. Аз да хапнем. Дай да го разпорта. Значи, това беше може би най-добрият ми проведен разговор с клиент до този момент. Защото просто видях веднага какви са проблемите на тази жена, видях каква е болката, видях колко е притеснена, тъй като те първо стартираш бизнес и веднага успях да успокоя.
и обещах да дадем всичко себе си, за да вдигнем нейния бизнес на следващото ниво, така че мисля, че е много добре справих. Сега ще ще хапнем сиропката, след това имаме среща с една друга наша клиентка. И така. Така вече е вечерта. Вече сме свършили малко задачи. И с което ще отиваме да хапваме. Ще видим къде ще хапваме. После малко отидем нещо на барче. Ще видим, може не сме го мислили. И ще ви вземем това. Малка почивка за хапване. Трябва да изядем цялата храна, за жалост. Много ни е зле. Направо... Много ми е гадно, брат. Ще трябва да е зле. Всеки индийски монстър направо много ми е лошо. Да, виж. Работа е това. Нямам думи. Как мина според тебе? Как минаха според теб снимките? Много добре. Много хубави идеи станахме, много нормални и много нестандартни. Аз все повече си влизам в актьорската роля. Даже мисля, че трябва надпис да запиша вече. Импровизирахме, тъй като сме в друг град. Работим с каквото можем, но мисля, че ние сме много големи професионалисти и се свърших работата. Перфектно. Така. Включваме се тук от Бургас. Днеска снимахме. До сега бяхме на барче. Да. Робка, колко бири си изпити? Изпих 2. Какво съм правил на бара? Не е било това главното идея да пием. Да. Главната идея беше да отидем да напишем скриптовете за видеята, които ще се снимат рао утре. Не покрай работа успяхме да смесим и с малко удоволствие. Две бири пихме, пушихме едно наргиле и даже подарих за една момиче, заговориха, взех и инстаграма. Значи, сега ще ви кажа каква е самата истина, защото тук има малко лъжа, общо взето. Истината е, че му се пиеше алкохол и му се ходеше по путки, но пред контекст ще пишеме скриптове за видеа. Да, написахме скриптове за видеа, но ходихме по путки. Така. Както и да е, това всичкото е в кръга на шегата, разбира се. Сега се връщаме към хотела. Между отиваме да пишем още 2 скрипта. Утре ще снимаме 2 VSL реклами за голямо събитие, което ще организираме юни месец. И общо взето е лудница. Но утре ще видите доста кади от бакстейджа, като снимаме видеа. Значи, отиваме в Бургас. Наголо никой не познаваме. Нямаме идея с какви хора ще снимаме тук за този ресторант. В крайна сметка обикаляме, намираме 5 момичета, с които ще снимаме. 6 момичета. Да. Написани брутални сценарии. Значи искам да ви кажа, че ние сме от тия хора, които ако ни пуснете в пустинята, сами без нищо, ще се върнем с ламбо и с 10 пичета в колата. Точно така. Така че просто ние сме от тия хора, които където да ни поставите в която ситуация ще се оправи. Много големи проблеми с солвари. Yes. Така че... Това според мен е ключа наистина, да си проблем солвар в днешно време. Ако не можеш да решаваш проблеми, просто си изгубен. Реално това е най-силното умение да може сега да пуснат, само като с някакъв видеоигра, от левел 0 да пуснат гол и сух и да може да се оправиш за същото положение, което си в момента. Точно така. И това умение, което се опитвам да развивам от последно време, защото наистина, ако градиш бизнес и то на тия години, ако не можеш да взимаш бързи решения, хладнокръвно, под стрес, напише се провалиш 100%. Това е много голяма част от това да бъдеш проблем солвър. И така, пичове. Утре ще бъде голям ден, цял ден снимане, брутални кадри ще се фанат. Утре сигурно ще има да снимаме над 20 видеа с следващи момичета, така че... Много ще е интересно като цяло. Ще има смях, всичко по много. Смях, гафове. Ще ви вкара между малко булпари да видите просто какъв смях става да снимаш едни и така.
Да, защото днеска, примерно, събличах се гол, правих се на жена, правих се на луд. Имам пред за тази фирма, какво ли направя вече? Да. Но, живота е едно уникално приключение, приятели. И ви пожелавам да имате големите топки и вие да го преживеете това приключение. И да си следвате мечтите и да поемате рискове, защото наистина уникално е чувството. Да, тъй като аз сега ще ви кажа нещо много важно, това като те каза за големите топки. Реално имаше едно такова много готино постче, което описва, че няма значение колко си умен, ако нямаш топки, ти пак ще си лузър. Тоест, ако си глупав, но с топки, ще си успешен. Мотото, което имаме последните 2-3 дни е срам пари не прави. Което е... звучи мега просто, обаче ако те е срам, пари няма да правиш. Толкова простичко, не е ли, Рок? Да, може би сте го чували това нещо от... тук ще има булпър. Срам путка не е бе. Ами това също важи за бизнеса, като цяло срам пари не прави. Така че ако си някакъв такъв стремежлив, така че трябва топки. Ако това мога да ви го обобща. И така, съгласен ли си? Of course. И така, вече е много тъмно, така че нищо няма да виждате. И оставаме за утре. Преувеличаваш малко, както тя го прави. Да се изцапам даже. Не се цапаш. Ето виж. Така, приключихме с още едни снимки с цвети, тъй като ние приключихме с снимането в ресторанта. Ни остана малко време да заснемем някои реклами с цвети в хотел, който тя е отседнала. Приключихме, даже вече се стъмва и отиваме на вечеря с котето. Така, в мола с котето приключихме снимките за клиента. Време е да си ходим, но преди да се тръгнем, като един истински компресатор, трябваше да се напазарим някакви неща. Да, това педалче ще взе същото чува като мен, аз не мога да кажа. Викам му, значи, откакто сме в Бургас, каквото си взимам аз да ям, той си взима същото. Каквото си взимам да пия, взима същото. Отивам да си купа очила, същите очила си купа. Не искам просто да те гледам, разбираш. Бах ти измекя. Не са баш същия модел, но сходни. Така че да, сега се отправяме на... Отиваме към колата, защото ще трябва да тръгваме за София. Така. Yes. Ще има да се върши в София работа още, доста даже. Да, работа ни очаква. Тази седмица силно ми е препълнена буквално графиците на двамата. Всеки ден някакви снимки, Срещи. Особено в срещи. Което съм много благословен, честно казвам, че има какво да правим, защото ти нали си знаеш, че има много хора, които графика им е празен човек. Да. И ние сме се молили преди няколко години за това нещо да се случи. Да е пълен графика. И сега ще е направо грехота да почнем да се оплакваме, че има много работа. О, да. Да е само благословие. Това е всичко в името на Бог. Така че, да, отиваме ние и така. Включихме снимките за Бургас, сега пътуваме за София с котето. Рано предните казах, които видяхте, бяхме в Гранд Хотел Периморец, да заснемем някои рекламни видеа за още един наш клиент от Бургас. Най-странното, което се случи е, че щяха да ни набият охраните от хотела. Буквално щяха да ни изхвърлят. Идеята беше, че отиваме, ние си мислиме, че всичко е оговорено, че там имаме разрешителни неща, но нашия клиент се беше погрижил за това, както и да е, но щяхме да се биеме с охраните, някакси се разминахме. Нашия клиент се разбра с тях, се справи, успя да се разбере по телефона. Всичко мина равно по най-лекия начин, успяхме да се заснемем, че ако трябваше равно да заснемем. Свършихме работа, което това е най-важното. Времето е доста добро. Сега пътуваме, тъй като Костя има среща. Има среща в 5 часа, мисля, нали така? Да. Има среща, аз имам да прехвърлям файлове, тъй като утре пък снимаме сватба. Директно днес пристигаме в София, прехвърлям файлове, обработваме някакви неща и утре пак сме в екшена, тъй като имаме да снимаме още
какво ще стане сватба този месец. Ще е интересно, тъй като този път ще реално ще бъдем 3 човека, 2 фотографа, Косто е единия, аз съм видеографа и ще бъде много брутално. Бомбастик, мисля, тъй като този клип реално ви показвам в началото, реално, че сме взели нова камера и нова техника. Реално това е едно от нещата, които реално ни спаси най-много живота, докато пътуваме за Бургас, тъй като докато ние тук се шарим и снимаме за други клиенти в Бургас, нашия екип като цяло в момента е необезпокояван и може да снима подкасти и други рекламни рилове за нашите други клиенти, които са реално в София, който мисля, че е много добре. Скоро ще си правим офис в Бургас, следващата цел е офис в Русе и офис във Варна. И по някой не в Пловдив. Значи ще станем национални, после ще станем интернационални. Това е план. Това е плана. Визията е до 10 години да имаме офиси във всеки континент на Земята. И на Антарктика искаме. И на Луната. Искаме офис. Така. What's up? Продължава на следващия ден. Значи продължаваме на следващия ден. Няма спирачка. Оправяме се за сватбата. Къде ще снимаме. Да. Ето Константчето. Пак каза съм One Man Show. Не, аз просто да покажа с всеки. Константчето. Явката, мравката. Цак. Обаче нещо ми е тъмно, не искам малко да по-хубаво да се вижда. Така. Джеймс Бонд. Цак. Какво ще правим? Чай само покажа, който се изкъсни тънки. Гейнгстър. А то се облека на младожайца. Аз съм се облекал само аз ще крада булката. Така, якото понеже не се появява в тия влогове. Какво ще каже той? Аз само ще ям. Това ще е. Станал съм в 7, легнал съм в 2. Вчера имаше жена ми рожден ден. И не беше лесно, но се справихме. Цяла седмица тук аз само кера на плещите си агенцията. Толкова ме боли трапеца, защото тия бяха избегали в Бургас. И буквално аз бях единствения, който седеше в това студио. Беше супер самотно, между другото. One Man Show в София. Буквално. Его се намери булчето, тук се подкрепя. Да мога да закрепи деня, че... Ще ви има на сватбата обаче, защото сигурен съм, че там ще има брутални кадри, които трябва да ги видите. Така. Останете до края. Ако ще чуете за какво сме го взели с нас явката, тази малка раничка ще носи... Ще носи обективите и камерите да триподи някакви работи да оставя като ни потрябват. Ще фърна салфетка, ще фърна пари и така. Така, тук сме на първата локация. Ето го младоженица. Как си? Супер. Вика супер. Той е на 6. Развълнуван и изтупан като Джеймс Бонд. Трябва да се знае. Да, трябва да знае все пак кой е главния. Ето е коричката, цак, ето явката. Тук взима камерите, оправя. Камерите, почваме. Шоуто почва, няма за кога да се чака. Ето още един помощник. Так, даже знам. Така. Настрояваме камерите, оправяме се. Така, на следващата локация. Пред обратната зала сме. Това е за следващия екшен. Така. Оп, ето го Янката дошъл с Бети. Ние вече подписахме вместо вас. Така, вече сме в последната локация, ресторанта. И даде време за най-хубавото. Явката последни ангажименти изпълва. Его е там. На здраве, каза майката. Благодаря ви. Кажете си на здраве, кумовете. И сега да питаме кума. Те викат, да гледам ти са от някой вин проб. Сега да питаме кумата. Това е специално шампанско за бременни. Кажете, кумице. За бременния, ама е много горчиво. Още веднъж. Горчиво!